Искаш да закрепиш шкаф на стена от перфориран тухла? Ще ти покажа как става. Остани с мен. Здравей, казвам се Роберто. Аз съм техник по приложение в компанията Fisher. А днес ще ти покажа как да закрепиш шкаф на перфориран тухла. Перфорираните тухли ги разпознаваш, когато пробиваш, че попадаш на кухини. Перфорираните тухли. Има много видове перфориран тухли. Има варовикови перфориран тухли, има и керамични перфориран тухли. И днес в този случай ще ти покажем как да закрепиш на стена от перфориран тухла. Важно е при тези перфориран тухли, че те обикновено имат по-ниска носимоспособност и за да извлечеш най-доброто е много важно да използваш дюбели с дълга разширителна част. Можеш да използваш нашия Dual Power в дългата версия за това. Ако натоварванията са малко по-високи, можеш да използваш SXRL. SXRL се предлага с две различни форми на главата. Има веднъж сенкога и има винт с шестостенна глава и подходяща шайба. Моля, избери винта си така, че монтажната част да не може да се изтегли над дюбела и главата на винта. При пробиването използваш каменен борер. Отбележи си необходимата дълбочина на пробиване, за да пробиеш достатъчно дълбоко или пък да не пробиеш прекалено дълбоко. При бормашината, моля, обърни внимание. Да настроиш оборотите, защото ако пробиваш с удар в перфориран тухла, ще разрушиш камерите. Тогава дюбелът няма достатъчно опорна основа, за да поеме натоварването си.